Чували ли сте за богиня, която не убивала, а решавала кой ще живее и кой ще умре? Мориган, древна келтска богиня на смъртта, войната и съдбата. Наричали я кралица на призраците. Мориган е свързана с гарваните и върколаците, символи на битката и реалността. Легендите разказват, че тя се появявала на бойните полета, за да наблюдава и да решава кой ще победи. Но тя не е само богиня на войната, а и богиня на пророчествата. Появявала се в различни форми, понякога красива девица, а понякога стара вещица с властни очи, но носи със себе си силата на съдбата. Една легенда гласи, че ако я видиш да пере окървавени дрехи до ръката, значи тези дрехи са твоите. Не на някой друг, а твоите. А баншите, някои казват, че са нейна сянка, предвестници на смъртта. А Мориган дори съвсем не е единствената, която предвещава края.